Над 100 пациенти в Шумен са били спасени с уникален нов метод на лечение. Подробности по темата след минути в емисията. Добър вечер, вие сте с новините на TVN Шумен. Аз съм Николай Ангелов. Намалиха данък такси в Добрич. Шуменци готвят протест заради чести ВИК аварии. Над 105-ма са пациентите, спасени след мозъчен инсулт в Шумен, чрез най-новия метод на лечение тромболиза. Болницата в града е едно от 6-те лечебни заведения в страната, прилагащи световната практика. Методът на лечение на мозъчен инфаркт чрез тромболиза представи днес на Медицински съвет в Шуменската болница доктор Ивайло Петров, завеждащ отделението по неврологични болести. Над 20 години тромболизата се прилага в света, а у нас от 10 години. В болницата ние знаем какво да свършим, знаем как да го направим, опитаме се да го правим максимално бързо, стига обаче пациентът да дойде в подходящата болница в случая, която прави такова лечение и да дойде на време. Обикновено след 30 минути от началните симптоми пациентът вече трябва да му е светнала лампичката, че това е сериозен проблем, да не губи време. Максимално бързо, чрез 112 или ако е възможно с транспорт личен, максимално бързо да пристигнат в болницата. Чрез това лечение са спасени над 105 човека в Шумен. 32% от покусените от исхемичен инсулт са изписани без никакви неврологични смущения. Половината след 3 месеца се възстановяват напълно. За да се постигне добър резултат обаче, от значение е времето. Най-често това са смущения в речта. Пациента, както си разговаря, изведнъж започва да разговаря трудно, да не може да излъчи собствената си реч или да не разбира речта на другите. Има изкривяване на лицето, увисване на лицевият ъгъл в ляво или в дясно и много често слабост в ръка и в крак. До 3 часа от поразяването болният може да бъде спасен чрез тромболизата. Според лекарите е изключително важно да се разпознаят бързо симптомите на инсулта и да се действа светкавично. Тъй като насъбрахме опит, лечението става системно. От доста време го правим така, от 4 години. Решихме да разширим медицински съвет по случай Световния ден на мозъчния инсулт, който е в събота обаче, да кажем какво се случва. Лечението чрез тромболиза се поема напълно от здравната каса. Тъжна е статистиката на лекарите. През 2015 година над 50 000 българи са получили инсулт. Техният брой ежегодно се увеличава, тъй като населението у нас застарява. Собствениците на над 10 къщи в западната част на Шумен се готвят за протест. Причината са чести аварии на водопровод в близост, който редовно наводнява приземните етажи на жилищата им. Водопроводът е стар и често аварира. Водата в него е под голямо налягане и при пробив залива поне 10-ти къщи, докато реагират от ВИК. Вече 19 пъти къщите им периодично се наводняват. Се пука магистрален водопровод, 400 мм диаметър, не знам налягането точно колко е, който захранва пивовара и Боян Българанов. И тук става една борба и кашотия надолу и много пострадали къщи има. Но вече е нещо пълна трагедия. Предпоследния път, особено, ви виждате колко ниско има, то беше пълно на 3-4 пръста, вътре, дюшамета, във всичко, може би, 20 см вода, цялата им къща. Направо се, за съжаление, ама... Хората се обръщали за помощ към различни институции през годините, но проблемът така и все още не е решен. Принудили се да си застраховат домовете. Целта нашата не е да получим някакви средства. По-добре е за нас да се ликвидира този проблем, ако има някаква техническа мисъл и тук да може да направим ремонт, защото ние няма как да направим ремонт. От ВИК съобщиха, че по дългогодишния проблем се работи. Към момента бирената фабрика и квартал Боян Българанов са прехвърлени за захранване към друг тръбопровод. От амортизирания вода ползват само няколко къщи в района на парк Кьошковете, но скоро и тяхното водоподаване ще бъде подменено. Нови такси за гробните места при Общински съвет Добрич днес във връзка с промени в закона за местните данъци и такси. Според тях отпада зонирането. Според разчетите на Общинското предприятие Обреден дом пък се вдига сумата за охрана, а това води до повишаване на таксите. За ползване на гробно място за 15 години до сега се плащаше между 11 и 20 лева в зависимост от зоната и парцела. Сега всички ще плащат по 25 лева. За вечни времена сумата беше от 55 до 110 лева, сега е 130. А за семейна гробница преди от 150 до 200, днес беше определена такса от 250 лева. През 2015 година месечният разход за гробищен парк е формиран от 6 броя охранители по 539 лева.
на човек или общо 3236 лева на месец. За 12 месеца това е 38837 лева. За 2016 година 46656 лева за една година разход за охрана. Потърсихме мнението на малцината посетители в гробищния парк днес. Отдавна съм излязла от България и не съм запозната с новите изисквания и с това, което ще се въведе, но смятам, че това е непосилно за българина да отдели от джоба си. Надя Петрова също живее в Испания и има по-различно мнение. Аз пък мисля, че заслужават нашите близки и знам, че България има нужда от пари и винаги съм склонна да помагам с каквото мога за България. Кичка Гочева живее във Варна и от 2 години не е посещавала добричките гробища. Голяма е, според мен. За моето положение, понеже аз съм в болнични с онкологично заболяване, спрямо мене за той место. И трите дами споделят, че са били потърпевши от вандалски прояви. Имало е много, ето е сега току-що с снахата местихме и той нещо беше хвърлено направо върху гроба, а не нашо. Надя Петрова споделя за посегателство на надгробния камък на сина й. Аз се оплаках на охраната. То е станало вечер, защото единият е светил със свещ отзад и със шкурка са изкуркали бенките. И в тоше вандалските прояви са много. Аз за гроба на майка ми, баща ми, на майка ми гроба почти не го открих, в нейния гроб друг гроб. Хората се надяват, че с повишаването на разходите за охрана, вандализмът ще секне. Две условни присъди за смърт на пътя постанови Добричкият окръжен съд този месец. В първия случай жител на Бълчик е пригазил се граждани със служебен автомобил, а във втория пиян шофьор от Добрич убива друг водач при катастрофа. Добричкият окръжен съд наложи условна присъда на 48-годишен мъж от Бълчик, сгазил пешеходец от същия град. Подсъдимият е работил като шофьор в община Бълчик. На 12 септември 2014 година на кръстовището между улиците Иван Вазов и Любен Каравел в Белия град, при управление на Форт Мондео на заден ход, той е блъснал и убил пешеходец. Наказанието е лишаване от свобода година и 6 месеца с 4-месечен изпитателен срок. 32-годишен мъж от Добрич получи условна присъда от 3 години за смъртта на 50-годишен мъж от село Прес. На 4 март тази година, около 7 часа на пътя между Соколово и Сенокос, става катастрофа между лек автомобил Citroen Jumper, шофиран от подсъдимия, и Opel Vectra с водач загиналия. Установено е, че 32-годишният е карал пиян, като химическата експертиза е показала промил и 12 алкохол в кръвта му. Само с един глас въздържал се и 40 за, общинските съветници на Добрич решиха данъкът за такситата през 2017 година в града да бъде намален от 590 на 300 лева. Припомняме, че на сесия през юли бе решено налогът да е 590 лева. Водачите на жълти коли обаче изразиха недоволство и на заседание през септември кметът на Добрич внесе предложение налогът да бъде намален на 300 лева. То обаче бе отложено за следващата сесия. Последва протест от страна на водачите на жълти коли, разговори и открито заседание на две постоянни комисии – транспорт, инфраструктура и екология и бюджет, финанси и данъчна политика. Предложенията за размер на данъка са били от 300, 350 и 400 лева. Още на първото гласуване 300 лева, комисията с, ако не греша, 7 за и 2 въздържали се, гласува решение да предложи на Общински съвет размера на този данък за 2017 година да е 300 лева. Договорката, която постигнахме с таксиметровите шофьори от тяхна страна, е те да направят всичко възможно, така щото този данък да бъде събран предварително на 100%. В кулоарите общински съветници споделиха, че този размер на данъка е извиване на ръце. Никой в залата обаче не назова нещата с истинските им имена. Мисля, че в тази ситуация пред 50-60 души не беше нужно да ни приканват да гласуваме, защото изпаднахме в ситуация, която беше леко некомфортна. Мая Димитрова пък коментира, че подкрепят предложението, но... Ние заявяваме, че от тук нататък всеки един, независимо граждан, организация, наемател на пазара, защото знаете, че има писмо вече и друг вид превозвачи, ние ще подкрепяме всяко едно предложение, дори да е немотивирано за намаляне, в посока намаляне, тъй като не може да е прецедент, нали, намаляме за определена група от хора, а за останалите не намаляме. В
крайна сметка Общинския съвет подкрепи предложението с 40 гласа за и един въздържал се. Вече година в Силистра работи Общински приют за безстопанствени животни. Решен ли обаче проблемът с китащите по улиците бездомни кучета, вижте в репортажа. Приютът отвори врати през ноември миналата година след дълго чакане и много дела срещу общината, заведени от нахапани от кучета граждани. За близо година през него са преминали повече от 800 бездомни животни. С днешна дата от общинската администрация отчитат, че сигналите и жалбите на нападения от кучета значително са намалели. Смятам, че тенденцията е за значително намаляване на популацията на безстопанствените кучета, които са по улиците, тъй като тя няма как за такъв кратък период да намалее в реални размери. Гражданите смятат, че броят на уличните кучета е видимо намалял. Все още има хора, които хранят бездомните животни и така създават предпоставки за ново разрастване на популацията. Мисля, че има разлика. Вече не се виждат кучета по пътя. Има малко, но не е както преди. Имаме съседка, която много ги обгрижва. Прекалено много. И може би съседите другите и се сърдят за това, защото те като им се дава храна и не напускат района. Даже се озлобяват. Възрастна жена, която през лятото е била нападната от глутница кучета, в момента съди общината. Върве по тротуара и изведнъж невидимо 5-6 кучета ме обкръжават и само крещях и виках и те лаяха и най-накрая едното голямото черно ме ухапа. Съгласно законодателството, кучетата не могат трайно да се настаняват в приют. По процедура те се прибират, за да бъдат кастрирани и обезпаразитени, а после отново се връщат в обичайната среда на улицата. Приютът може да стане постоянен дом само за малки и болни животни, а евтаназията се допуска само ако животното е доказано агресивно. Всички язовири на територията на Ловешка област се поддържат според изискванията на Държавната агенция за метрологичен и технически надзор. Това стана ясно след проверка на областна администрация. Оттам уточниха, че за момента няма критични участъци. Проблем създава дига край село Йоглав, която предстои да бъде укрепена. До началото на следващия месец ще тече и събирането на данни на всички отговорни институции и фирми, които са ангажирани с подготовката на областта за зимата. След като ни ги предоставят, ще бъде свикан и областния щаб за действие при зимни условия. Всички негови членове докладват своевременно и сме в комуникация, когато има критични ситуации, като снегонавяване, поледици и така нататък, обясни областният управител Ирина Митева. Тя припомни и че в щаба се включват кметове на общини, органите на реда, гражданска защита, пожарна полиция, спешна помощ и други. Това беше по-важното деня в новинарската емисия. От мен Николай Ангелов и екипа ни. Спокойна вечер. Останете с програмата на ТВН.